Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате, днес играм Minecraft Build Battle и... Така, да видим сега. Как се справим днес? Предния път не беше толкова добър. Water Elemental, американски футбол, друид... Нека правим котка. Нека правим мяло. Имам идея за много яко мяло, ама... Ще успея ли да го направя? Ами, сега ще разберем. Така, първо, нашото кот е да му изберем цвят. Ами... Да лапичката ще го направим с черно. Така. Ще я направим. И аз не знам как да я направим. Ей така, бяла маца. Това ще е крачката. Така. Не, това е твърде светло. Така направим оранжева. Пишем, няма идея как ще стане това коте, аз си го представям много в главата, обаче така като гледам ай ще го направим друго. Защото не мога да си го направя като хората. Който е лош билдър си, лош билдър. Без оправдания. Така, сега. Да започна, чайте това да го махна. Надявам се да не е имало смущение до сега. Така. Ами, да, до тук ще бъде. Сега да ни направим главата. Та скотка. Интересно как ще направим. Ето така. Да. Тъй. Мисля, че е твърде малка, ама все тая. Ааа, направи го като робот, ужас. Да ни направим опашката. Нека бъде с друг цвят опашка. Не също с... Тивия запад. Нашата котка ще бъде жълтеникаво оранжева. Защото искам да я направя така опашката. Чакай сега. Така. Така. След което ще направя и шарки по самата котка. Някакви и такива. Да не бъдат допълнени до половината само. Момент. Абе, да си речи, че просто така се е родила, а не че съм го правил. Малко трудно да има нищо. Така, някакви белези тук да ги направим. Така. След което ще се надявам много това да ми работи като хората. Square left bottom. Така. Че бе, защо блек бе? А, ето като добре. Така. Left bottom. След което ми трябва right bottom. Момент са. Готово. Готово. Finish line-че. Я да видим съм. Факт, това е, че наистина го направих черно. Да, защото и тук го направих. Така. Ама те нещо са го прецакали, това и не работи като хората. Които ме дразни. Сега ще добавим някакви зъбки. Които зъби ще ги направим... Е така. Чакайте сега. Всъщност... Мога да добавя някакви къстъм такива глупости, като това. Това да са зъбите. Така, я да видим са. Момент. Това защо не мога да се постави тук долу? Те ще стане грозно. Не, така ще го направим. С нос. Отдолу ще направим устата с червено. Пък сега какво да направя? Каквото такова? Мале направих я като бандит, баси котката. Ужас! О, фак, чайте, това го преместих без исках. Не, с тия ще стане грозно.
Ами, да. Това ще е нашето мяло. Само викам това да го махна. Така седи грозно. Ще те направя още един скриншот. Не знам как да ви направя остата. Какви са и устите? Устите на котките, какви са им? Те да знам. Fuck them all! Оставим го така. Не знам какво да направя. Знам, че не е най... хубавата котка. Ама, поне се постарах. Да. Окей, да, затова че по-горе да го битна котка. Той се опита май да направи тая нянката или как се казваше там, аз също не мога да се сетя. Ама, затова няма да гласувам, просто защото няма смисъл. Оле, боже, това котка ли е, бе? Брат, това е заек, бе! What the fuck? Това е нещо с много очи или какво? Не знам. Някакви много странни котки правят. Напред си като моята! Чичупешко! Просто... кет. Ау. Добре. Тук трябва му да дадат легендари за изобретателност. Окей, те как се прави, бе, баси сладурчето, това ще спечели. Това ако не спечели, ще ви изтрепа. Чухте ли, бе? Чухте ли? Ако не спечелиш, ще ви отрепа. Котка. О, какъв експонат само. Всички, оближете го. Окей, давам, защото има котка. Чай малко, то нещо ни направи лицето симетрично. Оу, е, така леко фляло. Окей, че за това? Да, кое е предната част? Не знам. Това изобщо не мога да го разбера. Откъде трябва да го гледам за това, дан съм, окей. Тие очи са били малко излишни, той нос ми прилича на прасенце до някъде. Ама ще дам окей все пак. No years. Абе, то верно има ушички, мале, котките са най-важните ушичките, леле мале, аз колко съм зле, не забрал съм се набрал ушичките. Фак. Ясно знам какво измърморих. Че са, това ми прилича извънземно. Ще дам окей. Чот има розовко. И, това ли е края? Не. О, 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 о! Легендари! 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 Мале, това ако не е легендари, ще ви изтрепа. Е, това трябва да спечели. Искам това да спечели. Да, ето го. Поздравления, my friend. Сигурно си го гугълнал. Не знам. И... срам и позор. Моето мяло взе 12-то място. Ужас. Ужас. Къде си мяло? Къде си мяло? Трябва да те разрушат. Ти си пълен провал за мен. Еми, пиша, какво да направя? Постарах се максимално, ама не се получи контентът. Надявам се този клип да ви хареса, ако така мога да го харесате, до сайт при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието. Освен това има мега яки промоции в момента в OZONE.BG, може да погледнете, има линк, че съм сложил. И това ще бъде всичко от мен, бабай!